Ако и вие вярвате, че здравословно и вкусно са две несъвместими понятия, значи все още не сте опитали серията хранителни продукти Хумус. Гордост за всяка трапеза и неустоимо изкушение за всеки ден. Хумус натурален, с червен пипер, с печени пиперки, с пътлъджани, с чубрица, къри, кимион или с кедрови ядки. Истински кулинарни шедьоври. Подарете си здраве, добър апетит и настроение с хумус от марката Вернада. 100% натурален продукт за 100% тонус и самочувствие.